Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът ми. В днешното видео искам да ви покажа ето този сонар на Deeper Pro и да ви обясня малко повече за него. Купих си го преди година и малко и вече така доста пъти ходя на риболов с него и смея да кажа, че наистина съм много доволен. Много функционален сонар. Използвам го за риболов както от брега, така и от лодка. Мога да кажа, че наистина е един страхотен риболовен помощник, който се заслужава да имате. Аз се занимавам с продажба на риболовно оборудване, но просто като любител рибар ви казвам моята преценка. Нека сега да направим един анбоксинг и да видим какво има в кутията. Така, сега отварям кутията. Ето тук има някакво опътване. Тук е показано линията на водата, зареждането. Ето го и самия сонар на Deeper Pro. Посредством тия двете пинчета всъщност сонара открива рибата, пуска вълните, с които намира рибата. Много важно е тези линии тук да съвпадат. Ето, сега ще ви покажа, развивам го. Ето какво има вътре в него. Ето тук му е мястото за зареждане, както и кабелчето, който може да включите към зарядно на телефона. Аз го зареждам с зарядната на телефона. И ето тази торбичка от неопрен, която, честно казвам, аз не съм използвал до момента и е чисто нова. И така, нека да направим един тест и да видим ефективността на сонара Deeper. Сонара е Deeper Pro серията. Директно на въдицата за щука съм го вързал. Ето къде метнах. Ето, в момента се обновява информацията. Просто как да го хвана, нямам дръжка за въдицата. По принцип ловя от лодка. Ми стана интересно. Така ми беше при риболовните принадлежности. И викам да пробвам да видя. Доста риби се виждат. Вероятно е мирна риба, като гледаме тук отдолу са хищниците под. Съм на една от баластиерите. Надявам се да може да се види. Сега полекичко почвам да обирам 8 метра дълбочина и 11 градуса температура на водата. Рибите са на 5 метър. Закрепил съм сонара към основното влакно посредством карабинка и по този начин хвърлям. Трябва да е добре вързано, за да не го изгубите. Малко е рисковано по принцип, трябва да се внимава къде се хвърля, за да не отиде в някои клони или в попура. От лодка е по-безопасно. Тогава го вързвам с едно въженце и го пускам отстрани до балона на лодката. Долу по дъното има някакви риби. В повечето случаи хищниците са долу по дъното и се движат след пасажа от мирните риби. Както виждате на сонара в дясно, най-вероятно това са хищници. В повечето случаи хищниците се крият под праговете. Както виждате, тук се образува лек праг и вероятно това наистина са или е бяла, или са или щука, или някакъв по-едър костур. Сигурно си задавате въпроса колко дълго време може да изкара батерията на сонара. Аз лично съм пробвал риболов без да вадя сонара от лодка, порядъка на около 4-5 часа. Без проблем се издържа. По-скоро батерията на телефона вече си отива
докато сонара все още има запас. Ще метна там в една посока. Да видим там как ще бъде. Това видяхте къде метнах. Пасажът с първите риби вече е засечен. Вижда се веднага след прага, който се получава. Съжалявам, че много добре не се вижда, но тъй като камерата е на гърдите ми, аз държа и телефона и въртя едновременно макарата. По принцип се продават стойки, които се закрепват директно на варицата и това улеснява много нещата, но аз в случая не разполагам с подобна. Ето сега пускам сонара, затворя другите приложения. Ето Fish Deeper, по-късно актуализация. Така. Даваме от лодка, в случая тук сме от лодка. Ето. Показва 12 градуса температура на водата, 13,5 метра, 14 някъде. За сега не виждам. Ето, долу се виждат рибките. Ето тук долу се виждат рибките. Тук да ви покажа сонара в друг режим. Предполагам, тук се вижда добре. Ето дневен и тук като му сложа с тъмния на 55 градуса лъч. Тук слагам 15 градуса директно под лодката, да може да показва. Ето и тук има риби, но проблема е, че са неактивни. Скъпи приятели, предполагам вече се запознахте с употребата на сонара Deeper. Надявам се видеото да ви е харесало, да сте придобили обща представа от функциите му и дали си заслужава да го имате. За мен лично е много полезен уред за риболов. Показва местата, където са рибите, местообитанията, релефа на дъното, а също така може да си записвате карти, когато сте с лодка. Също показва и температура на водата, дълбочина и може да си направите една обща представа относно риболова, който правите. Видеото е към своя край. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате за каналът ми. До скоро и до нови срещи!